Курдов играе с глава. Прави след това и Гаджев. Най-накрая топката е укротена. Димитър Илиев се включва много слабо в игра. Излишно бавно. Славия тук отново атакува в наказателното поле. Галин Иванов е с гръб към вратата. Няма позиция, от която да нанесе удар. Беше изтласкан вече извън наказателното поле. Много неподготвена защитата на Локомотив, а това бе единствено случайно. Той сам призна, че много футболисти ще идват на проби и ще се присъединяват в движение. Да, по време на сезона дойдоха даже няколко играчи. Един от тях ще остане в състава, френски ляв защитник. Останалите бяха освободени, но наистина Локомотив София има нужда от освежаване. Славия отново от 5 кръга. Скромен актив, но по-голям от този, който ще има Локомотив, защото Локо разполага с спорни ситуации, които ще предизвикат реакции от двата отбора. Тук има фаул край тъч линията за Локомотив. Един от последните шансове. 4 минути добавено време за Локо. Струва ми се, че шанса резултата да стане 3-2 е горе-долу равен с този да стане и 4-1. Шалаев. Христов. Радост повече от видно това. Ромарио никаква засада сега при този пас към Мариан Огнянов. Огнянов има сериозно време тук да направи нещо по-интересно. Запад ще бъде първата смяна на Асен Букарев. Сега центрирана топка в наказателното поле. Отбраната на Славия се справи и шанс сега за белите да контратакуват. Подаването е към Галин Иванов. Галин Иванов е срещу Сиван Спрокев. Връща Галин Иванов за Диего Невеш. Размина се той. Дасилва към Христов. Галин Иванов. И зрителна топка напред Стефан Велков. Тук сега някаква възможност за контра. Топка Галин Иванов. Точно така. Внимание. Галин Иванов в непосредствена близост. Много добре се справиха там Данчо Тодоров и влезлият през второто полувреме Асен Георгиев, който помага вещо на подаване в предни позиции към Атанас Курдов. Изгуби на много бързо владението топката. Сега Богомил Христов добре, че вече могат да бъдат сериозно притеснени от Локомотив София, които ще станат с 16 точки, може би след днешния ден. Толкова имат и Берое. Така че Локомотив София и Берое на 3 точки. Към Марсиньо. Добри минути за Марсиньо през първата част, през втората малко се загуби. И той пропусна едно удобно положение в началото на матча. Нисе. Галин Иванов притеснява Нисе. И ми се струва, че го закачи с опита си да стигне до топката, но играта през своята половина.
И там е центрира към Мирослав Антонов. Грънчов в въздуха надскача централния нападател на Славия. Матей Камбуров също изсипва топката в половината на съперника. Там с нея играе Богомил Христов. Лукас Саш. Богомил Христов